Здравейте, приятели! В това видео ще видите как се прави проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП по ЕГН. Как да направите проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП по ЕГН. На страниците на сайта от това видео ще намерите подробна информация за здравните осигуровки, като проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП по ЕГН, проблем при проверка на здравни осигуровки онлайн, решение на проблема с проверката на здравни осигуровки в НАП, проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП с Internet Explorer, проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП с Mozilla Firefox и проверка на здравни осигуровки онлайн в сайта на НАП с Google Chrome. Принципът е един и същ във всичките браузъри, от които ще направите самата справка. Искам да обясня. Избирам, моят метод е ползвам Google Chrome и днес ще се опитам да покажа от този браузър. Преди това искам да обясня проблема при проверката на здравни осигуровки онлайн. Сайта на НАП промени самата си визия. Вече е с нова визия и с нови менюта и местата за справка са в съвсем различни места. И стъпките, които трябва да следи, са малко по-подробни. След като започна, ще видите всички стъпки. Ще се опитам да покажа всичко стъпка по стъпка. За целта отваряме нашия браузър, който ползваме. Няма значение кое ще бъде от изброените. В полето за търсене пиша NAP и то ми изкарва, че преди това съм се логнал в този сайт и съм си направил справка за моите здравни осигуровки. Също така, днес след това видео ще можете да проверите безплатно вашите здравни осигуровки. За целта влизаме в сайта, изчакваме да се отвори напълно, за да не засича нашия компютър. Натискаме e-услуги. Тук в появили се прозорец натискаме връщане към старата версия на портала за e-услуги, защото ако направим справка с старата версия, с стария дизайн на сайта на НАП, ще можем по-лесно да се ориентираме. А ако останем в новата визия, ще ни е нужно повече време. И аз днес искам да ви спестя от времето и да направя нещата така, че по-лесно, за да можете по-лесно да се справите и да направите вашата справка в по-бързи и по-лесни и по-кратки стъпки. Натискам връщане към старата версия и автоматично минавам към старата версия, както виждате. Идвам долу. Има два варианта и двата варианта водят към едно и също място. Какво е това? E-услуги със свободен достъп. От тук можем да минем към следващата стъпка, понеже аз идвам тук, но няма никакво значение дали от тук ще натисна бутона или от тук, все едно и също. Минавам e-услуги със свободен достъп. Натискам отново, изчаквам. Натискам плюсчето услуги със свободен достъп. Идвам тук на здравно-осигурителен статус, натискам бутона справка. Имаме три варианта, които предлага НАП. Единият вариант е справка по ЕГН, както
обясних преди малко в началото на видеото, можете по лична карта номер да направите справка и по БОЛСТАТ. Аз избирам да направя справка по ЕГН. Пиша моето ЕГН, а вие ще си въведете вашето ЕГН или лична карта номер или БОЛСТАТ на фирмата. И отдолу на втората стъпка въвеждаме датата на раждане, на когото ще направим проверка на здравните му осигуровки. Натискам бутона продължи. Отдолу виждам, че трябва да въведа цифрите, които са в картинката. Въвеждам цифрите в картинката и натискам направи справка. Изчаквам, виждам, че към момента лицето е с непрекъснати здравни осигурителни права. Това е от мен, приятели. По такъв начин ще можете да направите вашата справка и ще можете да научите дали вашите здравни осигурителни права са прекъснати или е с непрекъснати здравноосигурителни права. Това е от мен. Бъдете живи и здрави. Не забравяйте да се абонирате за това видео, да споделяте с приятели и да харесвате моето видео. В предишните ми видеа бяхме разгледали как се прави регистрация в АБВ поща, как се прави регистрация в Gmail, как да направите справка на вашата електроенергия, ако сте към Енергопро, как да проверите водата, ако сте към ВИК Дунав. Това са едни от предишните ми видеа. Можете да хвърлите едно око и на тях. До нови срещи!